Нов автокомплекс на Форд беше открит снощи край Добрич по пътя за Варна. На събитието присъстваха кмета на общината Йордан Йорданов, управляващият директор на Мотопфоа за България Димо Николов и менеджерски екип на Форд за България, клиенти, партньори и приятели на представителя на марката за региона фирма Ивкар Спорт. Водосвет за новия комплекс беше обслужен от двама свещеници. Да се помоли, ни помилуй, за този шоурум, за този автосервис и онези, които ще работят в него с вяра, благоговение и страх Божий. За мен и моето семейство, партньорството с тази фирма е залог за бъдещи успехи. Убеден съм, че един от пътищата за успешно развитие на България е пътят на семейния бизнес и ние с откриването на този нов комплекс даваме нашия принос. Нашата цел е да създаваме все по-добри условия на собствениците на автомобили и все по-пълно да задоволяваме тяхните потребности. Искам да пожелая сервизът и шоурумът винаги да са празни. Да са празни. Точно така. Това означава едно добро икономическо развитие за нашия град. Хора, които могат да си позволят в колите, които вие доставяте. И разбира се, сервизът да е празен, това означава само едно, че колите са най-добрите на пазара. Този комплекс, в който стоите вие, може да стои във всеки един развит град в Европа и да прави жителите му и клиентите щастливи. 14 години познавам вече господин Иванов и неговата фамилия, които са постигнали това с ръцете си, с възможностите си, с ума си и са инвестирали в нещо, което да оставят за поколението. И вярвам, че както и досега, те ще направят вас, нашите клиенти, още по-успешни. Иван Иванов получи и плакет като признание за дилърската му работа. И много клиенти. И още нещо, тъй като лицето на автомобилния бизнес е шоурума и автомобилите, тях всички ги виждате, разбира се, днеска няма толкова в залата, но заповядайте пак, за да видите пълния шоурум.